Баскетболистите на Черно море започват участието си в черноморските игри, на които всъщност те са домакини. Днес момчетата на Жоро Давидов ще изиграят първия си мач срещу състава на Тунджа Ямбол, които първи загряват. Направиха контроли, участваха на един турнир варненските баскетболисти и в този турнир заключителната част от подготовката за шампионата ще проличи до каква степен са готови за новото първенство. Новите в отбора Родни Първис, който идва от Спартак Плевен, гард от Плимут, 30 годишен. Знаете, Цветомир Кожев и Ники Стоянов. Ники Стоянов, бивш възпитаник на клуба, също пристигна в отбора на Черно море Тича. А другия нов в отбора се казва Джон Флорбиас. Знаете, че той също е американец от Майами. Шампион с рилски спортист, роден е 90-та година, премина през Левски и рилски спортист, където стана шампион. И Дахуан Граф, също нов Point Guard, 31 годишен, 183 см от университета в Северна Каролина. Така че това са новите момчета в отбора на Черно море Тича за този сезон, с които Георги Давидов ще гони едно достойно и прилично представане. Иван Спиров преподписа договора си, остана тук Станислав Колев от младите момчета, Светослав Славов, Кристофор Узунов и Мартин също са в отбора, млади момчета от школата на клуба. Знаете, че Коче, Лазаров, Венелин Христов, а също така Марин Маринов, Мартин Коцев преподписаха с варненския отбор и тази година старши треньора, новият старши треньор Георги Давидов ще може да разчита на тях. Общо взето така изглежда варненската група с доста млади момчета, включени в нея. Отбора изглежда доста прилично, показва доста приличен баскетбол, това, което видяхме в контролите в турнира. Така че очакванията за Черно море и за феновете на Черно море, които и днес вече са в залата за този първи матч от турнира Черноморски игри, са сериозни този шампионат. Много надъхани са всички в отбора, заедно с цялото ръководство, ще търсят едно достойно представяне и затвърждаване на варненската баскетболна школа в мъжки елит.